Започнах в TV7 с бутане на колички. Една стотинка съм взимал 0 лева. 0. Нито една стотинка. 0 лева вече. 0 лева. 3 години. За без пари. Какво ти мислиш, когато видиш човек, който не търси перфектното, но по някакъв начин успява? Кой сложи норма, че този, който има бизнес, е успешен? Не знам. Първо ти трябва да си успешен в... Говори се, че страхът в бизнеса е начин да поддържаш ред. Ти вярваш ли, че страхът е част от успеха? Ако ти се страхуваш, ти никога няма да постигнеш нищо. Въпросът кое е по-силно? Вярата, волята, амбицията или страха? Има ли е момент, в който си бил толкова обсебен от успеха, че си загубил себе си по пътя? Няма такъв термин, в който ти да се объркаш, че си най-успешният човек. Няма такъв. Тоест, най-успешните хора, и които са с доста осъзнатост, те са успешни, защото... И виж следващото, примерно те сега те слушат и казват, да, добре, обаче той имал връзките. Как е отишъл в Какви връзки има? Имам обувки за връзките. Аз започнах с 6000 лева, бе, човек. Едно малко ресторанче с 9 маси и една малка кухня. Връзки на обувките. Бил съм Швейцария. Мияча взимаше 2 пъти повече от мене. Аз бях готвач, Мияча беше с 3500 франка, аз взимах 2000. Спрете с оправданията за Тега самрънкани оправдания, че то му е виновен, он му е виновен. Когато ти почнеш да говориш то е виновен, ти си виновен. Ако имаше възможност да вечеряш с един човек, жив или мъртъв, кой би бил? Ето, винаги ще се сета за татко. Бих се върнал за татко, задължително. Не го очаква да ми го кажеш това. Да. Да, исках да си поговорим, да сме заедно. Това е човека, който ти намираш за... А добре, какво би днес говорил с баща ти? Днес на стола за разпити сяда шеф Иван Манчев. Един от най-разпознаваемите и най-уважаваните шеф-готвачи в България. Предприемач, телевизионен водещ и собственик на ресторанти, който превърна кухнята не просто в професия, а в поле за битка, дисциплина и творчество. От първите му стъпки, когато е направил бизнес с павилион за сандвичи, до изграждането на успешен бранд и участие в най-гледаните предавания у нас, той е абсолютен пример, че успеха не идва просто с късмет, а с години на труд, упорство и безкомпромисни стандарти. Иван Манчев не гони внимание. Той гони детайла, той гони съвършенството и е готов да плаща цената за това без никакво колебание. Днес няма да говорим за рецепти, ястия и запознатите теми, които може да чуете във всеки един друг подкаст с него. Ще говорим за натиска, за страхът от провал, за желанието да изпипаш и най-малкия детайл, така че всичко да е перфектно. И за човека, който стои за всичко това, стои за този авторитет. Ще говорим за това как се води екип, как се изгражда характер и как все пак да запази човечността, когато целият свят очаква от теб ти да бъдеш безгрешен. Без гланц, без поза, само истина, дисциплина и дълбочина. Нека разпита да започне сега. Здравей! Здравей! Много ми е радостно, че си тук, че си мой гост. Честно да ти кажа, много се вълнувам. Даже усещам гласът ми леко да трепери, защото наистина за мен е голяма привилегия да седна на такова тясно пространство с теб и да си задавам всички тези въпроси, които между другото са 44. Няма да ти ги задавам всичките. Много въпроси си извадил, много си се подготвил. Какво е? Много неща искам да те питам, но разбира се, няма ти да дам всичките въпроси, но ще ти задам тези, които вярвам, че ще помогнат на аудиторията да вземе тази истина, която ти препознаваш като твое верою и ти позволява да бъдеш шеф Манчев, който всички познаваме. Така че започвам с първия въпрос. Имаш 5 минути да отговориш, след като натисна таймера и нека да чуя какво имаш да ни споделиш. Да започвам ли? Директно, почвай. Окей. В кухнята рядко има място за грешки. Но колко болка и провали стоят за човека, който днес всички наричат успял? За да си успял, първо трябва да имаш и много провали. А провалите са в грешките, които правиш по пътя си, за да може накрая всичко това, което ти правиш като грешка, то да бъде осъзнато, за да може да не го повтаряш. Умният човек не повтаря грешките си, но пък много добре ги анализира, много добре ги разглежда като грешки, за да може да не ги повтаря и това го кара той да се развива. Защото няма човек, който в живота си да е живял, да е работил и да не е бъркал. Въпросът е кой от тези грешки си взима поука и кой върви напред. Тоест, провалите са ти носили болка, но те не са били, болката не е била нещо, което да те е стопирало, напротив, било нещо, което си анализира. Най-важното нещо във всичко е човек трябва да вярва.
Винаги думата вярвам в себе си, винаги трябва да е първата, в която когато човек тръгне нещо да прави, каквото и да бъде то, той трябва да вярва в себе си, за да може да върви напред. Разбира се, през това вървене напред винаги има стъпала, има предизвикателства. Тоест, аз лично като човек, който върви напред, винаги се предизвиквам, защото това ме кара аз да гона целите си. И много важно нещо е да виждаш къде искаш да стигнеш. Тоест, ако започнеш сега, трябва да виждаш края. И всичко това минаваш през болки. И кошмари. Големи, защото това е пътя на живота. Тоест, пътя на живота е такъв. Той никога не е равен, никога не е само по правата. Той винаги има планината. Винаги се изкачваш, падаш, но когато паднеш, трябва да си здрав, да си се стегнал, за да няма тези болки. Тоест, днес този образ, който познаваме в публичното пространство на шеф Манчев, не е нещо, което се е случило, разбира се, че не е нещо, което се е случило днес за утре, но е нещо, което има на гърба си тези провали, ако мога да се наречат. Разбира се, че има провали, няма как да няма. Човек живее в този динамичен свят и когато ти искаш да се развиваш, всичките провали, те са те карали ти да вървиш напред. Разбира се, те са провалите във всяко естество и в хората, които работиш в личен план, в семейен план, във всякакъв план има и падения, които наистина те носят, те карат ти да вървиш напред, защото ако ти не го правиш, означава, че ти не осъзнаваш какво си правиш и т.е. така ставаш неосъзнат. Тоест осъзнатия човек винаги първото нещо, което е, сочи към себе си и казва това, което правя, грешка е, но повече няма да я повторя и си взимам полката от нея. Не случайно исках да започна с този въпрос, защото съм заобиколен и аз самия от много млади хора, които те въобще не тръгват, защото пресъздават в себе си само сценария за провал, само сценария за болката. Не са готови да платят тази цена. И когато преминаваме към втория въпрос е свързан с вече взетото решение да изпълниш визията си. Вече взетото решение да се нагърбиш с всички тези неща като отговорност, които си поел. И върви така. Защото съм забелязал и в предаванията, които прави, че моята майка има ресторант в Ботевград. И знам, че там е абсолютен... В моите очи е много трудно да се менежира нещо подобно, което трябва да излезе по стандарт, което трябва да излезе в отличие. И кухнята е като бойно поле. Напрежение, гняв, стрес. Така изглежда. Какво научи живота е такъв. Не като само кухнята, да. Какво научи за себе си, когато си под максимален стрес? Аз под максимален стрес, аз лично обичам да работя под максимален стрес, защото това ме мотивира, това ме кара аз да съм прекалено концентриран в това, което правя, защото когато човек се успокои, когато човек има спокойствие, той не е достатъчно агресивен, не е достатъчно предизвикан за да върви напред. Тоест, всеки иска да бъде много богат, всеки иска да работи в пълна свобода и да няма никакво напрежение. Напротив, тогава, когато дойде този момент, той тогава започва да слиза надолу, защото това той не го предизвиква. Тоест, предизвикването винаги е да вървим нагоре. Когато ти искаш да се качиш на черни връх тук, ти се предизвикваш, че ти искаш да отидеш там. Той може да го гледаш. Има хора в София, които живеят в София, но никога не са се предизвикали да се качат на черни връх, което е емблемата на София. Защо София е толкова известна? Заради Витоша. Витоша е най-голямата ни привилегия, че имаме, но много от хората обаче гледат отдолу, никога не се качват горе, а ти трябва да се предизвикваш. Живота е по същия начин. Всичко това, което правиш, човек трябва да се предизвиква и да върви напред. В равно поле всичките се отпускаме. Всичките ставаме инертни, ставаме бавни, защото сме спокойни. А какво е спокойствието? Вървене надолу. Спокойствието е много така общо прието, но спокоен човек би бил тогава, когато ти всичко си построил, но хората, които имат, могат, знаят, богати, те винаги търсят ново предизвикателство. За това правят един бизнес, втори бизнес, трети бизнес, защото по този начин те се предизвикват, за да върват напред. По този начин акълът ти работи постоянно. За да може ти да се чувстваш предизвикан. И затова при богатите хора или при хората, които са успели. Защото богат... Тук скоро имах един приятел, питат го, вие сте, вика, богат човек. И той каза, вика, кой каза, че аз съм богат човек? Аз може да съм богат на душа, може да съм богат на изживяване. Да, имам възможност, но съм богат на много други неща, а не само на материя. Така че това също е много разбито.
Така, затова човек трябва да бъде постоянно предизвикан и в кухнята, или в която и да е кухня, или в която и да е сфера на живота, човек трябва наистина да има този пауър, тази сила в себе си, но това е с хора, които имат характер. Хора, които могат да губят и хора, които се отказват точно в посоката, в която са тръгнали. Едно препятствие, второ препятствие, трето и те викат стига. Точно там е силата на тези, които успяват. Точно защото те след една врата отварят следваща. По някой път затварят една, две се показват, две врати нови се отварят. Така че при мен е също. Ти такъв беше още в 20-те си години, винаги си бил, както казва Христо Димитров, моя приятел, той казва, трябва да си конфликтоустойчив. Такъв ли беше? Аз съм винаги бил човек, който съм искал да се развивам, винаги съм бил инициативен, винаги съм бил човек на риска в бизнеса, смел съм в тази посока, за да може човек трябва да винаги, когато иска нещо да постигне, той трябва да е смел в това, което прави, за да може да върви напред. Смелостта обаче, по някой път тя трябва да е облечена с разум, тя не да се фърлиш от смисъл да можеш да качиш Еверест, пък ти не можеш да го качиш. Нали? Тази смелост трябва да е на базата на твоята вътрешна парадигма, която ти носиш, на това, което ти виждаш света по начина, по който искаш да го постигнеш. И когато имаш силата и волята да го постигнеш, ти вървиш напред. Ама от другата страна следят и много предизвикателства, много препятствия. Ако ти не ги преодоляваш, по-добре не го прави. Стой си в комфорта. Виж колко логично стигнахме до третия въпрос, защото ти каза смелост. Да. И смелост обикновено хората я разбират като липса на страх, което аз не съм много съгласен с тази концепция, защото наличието на страх не означава, че ти трябва да замръзнеш и да не бъдеш достатъчно смел, за да продължиш. И затова третия ми въпрос удря точно темата за страха. Говори се, че страхът в бизнеса е начин да поддържаш ред. Ти вярваш ли, че страхът е част от успеха? Или по-скоро е слабост, която пречи на успеха? Не, напротив, страха винаги трябва той върви ръка за ръка, но този страх, той трябва да е страх от това дали ще го направиш или няма да го направиш. Но тук идва и темата с егото, защото един страх, ако примерно ти тръгваш нещо да правиш, обаче то не ти се получи и след което егото го какво казва? Егото или го признава, осъзнатия човек го признава, каза да, сбърках, да, не можах да се справя, но пък ми показа много други неща, които ми дадоха по-голям кураж да направя следващото. А страха винаги ходи с амбицията, но този страх той е умерен. Тоест амбицията е по-силна от страха. Ако ти се страхуваш, ти никога няма да постигнеш нищо. Ти никога няма да направиш нещо. Защото страха е по-силен. Въпросът е кое е по-силно? Вярата, волята, амбицията или страха? Ако ги сложиш на двете страни, кое е по-силното в теб? Ако в теб е по-силно страха, окей, стой си, зона си на комфорт. И не предприемай нищо. Ако това, което искаш да постигнеш и се бориш за него и го виждаш, че ще стане, тогава страхът той ходи заедно, но той е по-малък от другия. Но трябва и да го има, защото пък страхът ти казва, по някой път ти дава други анонси. Той ти казва, внимавай, тук отзад подсъзнанието говори, внимавай, тук може да сбъркаш, но прецени. Но той върви ръка за ръка, но волята и вярата е по-силна. Това е енергията, която ти правиш и вървиш напред. Искаш да ми кажеш, че към момента, дори на това ниво, на което си, има още моменти, в които усещаш страх, но не си движен от страха, напротив. По-скоро той ти е индикация, че той ми е индикация, той ми е съпротива, но този страх малко е такъв... подсказваш какво би станало, ако нещо не се направи, но когато ти вървиш напред, пак казвам, провал също може да има. Не е задължително да успееш. Провал винаги има. Аз съм има и провалени неща, но провал винаги има, но този провал, пак казвам, отваря 2, 3, 4, 5 врати. А страха е отзад. Окей. Разбрали ме? Да, пълно те разбрах. И ми хареса, че е споменал за егото, защото
ти описа като егото като нещо, което може да ни абсолютно... Егото е много лошо нещо. Лошо нещо, да. Егото, когато един неосъзнат човек, от его много неща се случват. От его много провали са се направили. От его много войни са се направили. Точно от его. Защото не преценяваш правилно на обстановката, не преценяваш правилно ситуацията, обаче егото ти работи. Ти виждаш, че бъркаш, виждаш, че това, но не си го признаваш. Неосъзнатият човек не си го признава. Егото винаги е водещо. А тогава, когато човек е осъзнат, егото винаги слиза назад и може да кажеш, да, днеска не съм окей. Нали? Не съм шеф Манчев, големия шеф Манчев, а всъщност казвам, да, днеска сбърках. Не съм окей. Не съм добре. Имам проблеми. Да. Нали? Да. Окей. Има ли момент, в който си бил толкова обсебен от успеха, като заговорихме за егото, че си загубил себе си по пътя? Не, такъв момент не съм имал, по проста причина, че всеки ден трябва да е по-добър от предния, т.е. всеки ден се боря, за да съм по-добър от предишния. Всеки ден работя в посока, в която да се развивам. Аз лично като човек и докато съм жив, всеки ден ще работя да се развивам. Няма такъв термин да бяга ми думата. Тоест, няма такъв термин, в който ти да се объркаш, че си най-успешният човек. Няма такъв. Тоест, най-успешните хора, и които са с доста осъзнатост, те са успешни, защото са признавали и грешките си. И няма нужда да ти да се главозамайваш, че ти си успешен. Всеки ден трябва да се бориш за по-добър, да се предизвикваш. В моя бизнес аз имам един, втори, трети бизнес и постоянно искам по-добро и по-добро и по-добро и да сме по-взискателни и да даваме най-доброто от себе си и най-добрият продукт, който произвеждаме, да е най-добър. Постоянно това го говоря на моя екип. Постоянно. Че всеки ден трябва да си по-добър от предния. Че всеки ден трябва ти да вложиш нещо от себе си. Защото много хора и всеки път, сега напоследък имах един такъв въпрос. Към хората ли питам, добре, колко процента ти работиш? 10, 20, 30, 40, 50. Колко ти даваш от себе си? Колко процента? И той, ми шеф е 60%. Добре, защо не са 80? Бори се да са 80. Защото ти харчиш и време. Ти харчиш време там, където си. Обаче не даваш 100%. Даваш 50%. Ти трябва да искаш да си по-добър следващия ден. Това, което ти си се заявил. По-доброто идва от продукта, който ти продаваш. Дали ще е услуга, дали ще е продукт. Каквото и да е, ти трябва да даваш това, с което ти си се заявил. И трябва да си най-добрия. Ако ще да си метач, да си най-добрия. Защо според теб хората не дава 60%, както ти ми обясни? Ами защото влизат в дребнотебиите, защото влизат в обсъждането на другите. Гледай го, сега то как работи, гледай го, то е, що аз да го правя? Ама защо трябва да гледаш другите, какво правят, ти гледай себе си? Фокусът ти е винаги към теб. Какво ти искаш да постигнеш? Когато си бил в Кимпийски, когато си бил в такава голяма организация, след това, когато си специализирал в чужбина, това ли е нещо, което те откроявало от другите, че си бил фокусиран върху това, твоята чиния да изглежда добре, твоята задача, която си имал днес, да изглежда възможно най-добре и се борил със самия себе си, а не с околните? Да, точно така. Аз никога не съм... Околните са ми били коректива къде съм аз, но от друга страна, това, което съм искал аз да постигна за себе си, винаги ме е водело. Това, което аз искам да развия, това, което се боря за това, което искам да постигна. Трудно е много, но мисля, че по някакъв начин се справям. Да, всички мислим, че се справяш по някакъв начин, доста добър. И въпреки това аз разпознавам в себе си някои неща, които искам сега да адресирам със следващия въпрос. Когато има победа, аз се чувствам добре. И се чувствам мотивиран. И се чувствам склонен да дам повече. И се радвам на обратната връзка на клиента, който е доволен. И това ме мотивира да давам още повече. Когато обаче нямам победа, когато има провал, не бих казал, че се чувствам толкова мотивиран. Даже понякога се чувствам притеснен. Да, отново имам идеята да се подобра, но със сигурност енергията от победата ми дава по-голям буст. И въпросът ми към тебе, кое ти дава повече сила в бизнеса и в живота? Победите или провалите? Защото съм виждал и хора, които се мотивират много повече от провалите. Когато имаш провал, това ме мотивира, за да мога да се усъвършенствам повече, за да този провал, както и в началото го казах, да не се случва. Когато имам победа, обаче тази победа, тя за мен не е крайната величина. Победата е част от
многото победи. Малка победа, голяма победа, каквато и щеш да е победа, тя е въпроса къде ти искаш да стигнеш. Ти имаш различни победи. И сега, примерно, аз като работя, примерно както правя в момента и кафето Манчини, което го развивам като премиум марка с топ качество и така нататък. И за мен всеки един клиент е победа. Това, че той ми е поръчал, значи, че той ми има доверие. Това, което аз поръчвам, това, което правя. И това за мен е малка победа, защото обратното обаче след това той ще почне да го продава, ще почне да го консумира. Аз трябва да съм направил всичко преди това. Това за мен са всичките победи. Тоест, пътя ми, който аз правя, пътя, в който аз вървя, това са победите ми. Които ги изграждам и накрая имаше един продукт и след това той започва да се развива, нали? И се радвам, разбира се, когато нещо съм направил, но това ме кара да вървя още напред и още напред. По същия начин винаги, когато съм много пъти съм го казвал в ресторантите ми, когато те са пълни и те управите викат, шеф, днеска луда работа, страшно пълен ресторант. Викам, повярвай ми, тогава аз си виждам целият продукт, който произвеждам. Всъщност тогава аз си виждам моята работа, която съм е създал. Тогава си виждам дали всичко се работи по стандарт. Тогава се вижда дали всичко това е правилно организирано, дали всичко е влезнало по правилния начин, дали е издадено по правилния начин. И тогава аз си виждам моята работа. Това, че ресторантът ми е пълен, или че това, че са ми поръчали кафе, или че каквото и да е, това само ми дава пътя, където съм тръгнал. Това ми дава тази скорост, че аз съм на правилния път и че хората почват да ми харесват това, което правя. Това е за мен победата. Че съм на правилния път, защото пътя винаги е дълъг. Светлината е винаги напред и е много дълъг. Имаш ли ясна визия в главата си как трябва да изглежда твоя... Ето тук идва големия ключ от въпроса. Благодаря ти за него. Защото всеки в нас има модели. Да. Нали, за въпрос е, когато те питам за кола, коя е твоята кола за модел? Rolls-Royce. Rolls-Royce. Добре, значи Rolls-Royce ти е модела, който е най-добрата кола. Когато питаш за ресторант, Мишлен е най-добрия. Нещо, което телефон, iPhone е най-добрия или един от най-добрите. Това е, отимаш някакъв модел за най-добро, за някакво хай качество в твоята глава. И всъщност, когато ти правиш нещо, ти знаеш кое е най-доброто и ти следваш този модел. И разбира се, трябва да си автентичен, защото не можеш да копираш, трябва да си автентичен. Нещо до тебе, от теб да дадеш. Твоята добавена стойност. Дори нещо да разкажеш по различен начин, то е твоето. Един продукт. И всъщност, когато ти имаш този модел, кое е правилно и кое не е, тогава ти знаеш къде искаш да стигнеш по правилния начин. Защото много хора тръгват да правят някакъв бизнес, който и да е, обаче те не знаят кое е правилното. Да. Те не знаят какво е модела. Те не знаят кой е най-добрият в тази посока. Или знаят, но им се струва много далече, много трудно. И затова трябва да се разроват, трябва да прочетат, трябва да видят кой какво прави, как го прави, защо той е успешен, какви са му неговите пориви, мотиви и така нататък. Затова има книги, подкасти, нали, да се четат много книги, които да дадат тази пълнота в теб за модела. Бях си подготвил следващия въпрос да е един, но ти спомена нещо и ще се върна към един предишен въпрос, който бях записал да ти задам, защото ти спомена нещо за автентичността. В днешно време виждам, че много хора, млади, независимо на каква възраст са, когато нямат достатъчно опит в предприемачеството, те в момента са облъчвани от Instagram гурута, които им казват: прекопирай този модел, прекопирай това държание, снимай се по този начин. И буквално бягат от идентичността си, от автентичността си, което до голяма степен е креативността, която имат в главата си, да създадат нещо по техен образ или по тяхно виждане. И въпросът ми към теб е такъв, искам да чуя какво мислиш. Какво според теб убива креативността по-бързо? Страхът от провал или страхът от критика? Зависи от човека с какво его е и с колко е осъзнат. Значи отново егото. Егото също работи много в тази посока, но какво убива? Убива това, че човек... Много хора тръгват да правят нещо, както се повтарям, но препятствията ги спират, защото им се струва трудно. И тогава ти спираш. Спираш, се развиваш. Окей. Тоест, най-големият враг на креативността? Най-големият враг на креативността е егото. И след което личният характер. Затова трябва да има примери. Нали, той спомена Инстаграм и така нататък. Ми смисъл, този Инстаграм или който и да е, това е един стрит. Т.е. това е загуба на време. Аз постоянно си налагам да не го гледам.
Разбираш, постоянно си налагам телефона ми да не е толкова до мен, да не го отварям, като го отворя, да го затворя, за да може. Това ти е отнемане от времето. Какво ще видиш повече от Инстаграм? Но отиди го и живей. Тогава ти ще не имаш опита. Похарчи пари за екскурзия. Похарчи пари за хубаво нещо, което ти носи удовлетворение. Когато ти го изживееш по какъвто и да е начин, това ти носи удовлетворение. А иначе гледаш едни картинки. На времето имаше Некерман като списание, разглеждаха картинките. О, колко е красиво, колко е хубаво, колко е такова. Сега Инстаграм гледат, колко е красиво, колко е хубаво, гледай това. И то си една такава, и то си върти. Това ти отнема от времето. Аз не им давам на моите, взимам им телефоните, в 12 часа им ги пребирам, защото това е енергия, която те ме отнема. Те са там да работят, а не да си гледат телефоните. Окей. От първата порция въпроси разбрах едно нещо, което ще си запише и вярвам всички хора, които слушат да се пишат. Егото е един от най-големите ни врагове. Провалите са част от целия път, не трябва да те притесняват. Болката трябва да се анализира и да действаш спрямо това, което си разбрал от него и уроците, които си взел. Обаче сега следващия въпрос, който нямам търпение да задам е: ако трябваше да признаеш една слабост, върху която все още работиш и която ти пречи в лидерството, забележи, каква би била тя и как вярваш, че можеш да я преодолееш? Аз работя в себе си. Аз съм първо човек, който съм прекалено добър към хората, прекалено съм жалостив, емпатичен, виждам, гледам винаги да помагам, което е библейско или е хубаво. Въпросът е, че по някой път правиш и влагаш енергия не там, където трябва. И всъщност работа върху себе си, по някой път да имаш тази диференциация на хората и просто да допускаш до теб хора, които наистина си заслужават. Защото човек, губейки постоянната енергия във всичко, той по някой път се разпилява. Затова трябва да бъде концентриран. И всъщност и съм прекален бухем. Аз обичам хубавия живот, хубавата картина, ако щеш, на моя, така както аз го усещам, но по някой път това ми пречи, което не е много хубаво. Нали? Но и затова работя и върху себе си. Така че и гледам да го обирам, постоянно работя, филтрирам се, цензурирам се, постоянно си слагам граници. Нали? Човек трябва да се познава. Ако не се познаваш, къде ще опознаеш други или ти първо не се познаваш себе си, ще опознаеш тебе. Още по-малко ще даваш съвети. Абсолютно, ако ще даваш съвети. Така че всеки човек трябва първо да си сложи фокуса върху себе си, да знае кой, къде иска да стигне, да знае кои са му минусите и като знае минусите, просто да ги намали и да си знае и да работи върху плюсовете си. Т.е. да има нещата, които са по-силните, силните му качества да работят. Много интересно, че казваш, че тази прекалена добродушност, която имаш към хората, емпатичност даже ти използва като дума. Да, аз съм такъв. Аз не искам да се променям. Просто... в някакъв момент си видял, че това не е... Не, по някой път ми отнема от времето и затова се опитвам да съм по-фокусиран върху работата, върху всичко останало. Това, за което съм се заявил. И да не си разпилявам толкова времето. И със сигурност през времето това си го подобрил, нали така? Да, разбира се. Значи има шанс за всички, които... Разбира се, фокус трябва да има. Човек трябва без фокуса за никъде. Трябва да има цел. Каквато и да е. Ако щеш вкъщи да си измиеш чините, пак е цел. И да оставиш удоволствие на жена ти. Да сипеш сутрин кафе, независимо какъв си. Да изсипеш сутрин кафе, да й направиш едно хубаво кафе, както аз го правя всяка сутрин на моята жена. Направи го, това е фокус. Да доставиш удоволствие на другия. А не някой да ти е длъжен. Дай любов, дай отношение. Това е също цел. Искам утре да стана, да направя на моята жена кафе. Така си го постави за цел. Ето това е промяна в следващия ден. Искам до вечера да изненадам. Искам да купя един билет, да отида на някъде. Къде си. В смисъл, това пак са цели. Не е задължително всички да сме бизнесмени. Обаче на микрониво всеки трябва да има правилната цел. В правилния фокус. На база ценностите. На база ценностите и парадигмите. Точно така. Бях в един мастер-клас с теб наскоро и те слушах какво говореше за стандартите. И бях толкова впечатлен, защото ти го обясни пред призмата на готварството и на това въобще как си научил, че всъщност не е всичко на око да се прави, както в България по нашите ширини понякога се е тръбяло. Окото като на динозавър. Какво време тогава? Да. Очи колко щеш, големи, малки, средни. Ако е на крокодил, то е такова. И на око така ли готвиме?
Да, много хора, примерно, мога да кажа, в ресторанта на майка ми може да Шегувам си готвя на око. Да. Аз като ми казват на око, викам, ти си гледай на окото. Работи си по окото. Но в крайна сметка, когато те слушах, си задавах следния въпрос. Когато има определени стандарти, те стандартите целят някаква перфектна картина на нещо, което трябва да се случи. Да. Много хора, занимаващи се с лидерство, говорещи за лидерство, казват, че перфекционизма е проблем, може да бъде проблем. И въпросът ми към теб е следния. Шеф Манчев, кога разбра, че желанието всичко да е перфектно и под стандарт, може да бъде и богословия, и проклятие? Сега, първо трябва в себе си да имаш правилната норма за всичко, което се прави. Тоест, ако ти изграждаш ресторант, ако ти правиш бизнес, какъвто и да е той бизнес, ти трябва да знаеш правилни как се прави. Как се прави? Това е стандарт. Той има някаква описана част, която ти трябва да я знаеш, трябва да я прочетеш, трябва да знаеш какво ти трябва, когато имаш норма в себе си. И след което вече този перфекционизъм, първо, когато имаш голямата картина, човек затова трябва да гледа голямата картина, къде искаш да стигнеш? По норма, т.е. по стандарт. След това всеки един път той се описва. Ако правиш бизнес за ресторанти, ако правиш бизнес за хотели, ако правиш бизнес за кафе, ако правиш бизнес за каквото и да е, ако правиш софтуерна фирма, това, което аз работя, всичко трябва да е описано като стандарти, за да може те да се следват, те да имат определени стъпки и след което ти вървиш. И това нещо ти създава 90% от целта, когато го вървиш правилно по него. Иначе, ако ти не си опишеш, не си направиш бюджет, не си опишеш нормите, не си опишеш стандартите преди това, ти няма как да стигнеш до края. Защото ти не го знаеш. Ти как ще стигнеш? Няма как. Ти си седиш на едно место, почваш да учиш или да станеш оператор. И ти като не знаеш какво е светлина, откъде влиза, как влиза и ти искаш да станеш оператор. Да, ти можеш да станеш, но трябва да поучиш малко. Да знаеш кое е правилното, кое е стандарта, как се прави. Окей, а къде е... Перфекционизма ли? Перфекционизма по някой път пречи. Пречи, защото много хора се забиват в детайла. И този детайл, нали, човек трябва да разглеждам важно от маловажно, от водещо от по-неводещо. Тоест, човек трябва да знае кое е важно в момента и кое не е. А когато ти се забиеш в болчето, което е много важно, тогава, когато ти си подредил правилно всичките етапи. Тогава болчето също е част от играта, ама ти добре си го разкадрова всичко. Ако ти се фокусираш върху едно болче, то е дявол, защото е детайл, обаче ако ти му обърнеш много друго внимание, отделиш сума ти време върху болчето, а пък другото ти се изплъзне, де-факто това е перфекционизма. Тоест, ти трябва да, преди да си перфекционист, той трябва да си перфектен в това, което си заявил, но ти трябва да го имаш като норма и като правило как се прави, каквото и да е. Каквото и да е, трябва да имаш норма. Искаш да ми кажеш, че за всичките ти бизнеси, не просто за ресторантьорството, за всичките ти бизнеси, защото знам, че имаш още няколко, ти имаш разписано черно на бяло. Имам, да. Си всичко стандартите. Е разписано, да, всичко. Ти не почваш нещо без да го направиш. Ами аз преди да започна кафето, примерно аз го работех 2 години. 2 години аз отделих от живота си да търсиме, да правиме, да развиеме, да видим кой е добър, кой не е добър, какво прави, как го прави, цяла дисекция на цялата ситуация, за да може. И все пак има и предвид, че това е храна. Кафето е храна. А аз си отделих страшно много време за това. За да може, когато излезна на пазара, да излезна с правилно. Да съм подготвен. И като хода някъде и правя презентации, и каквото идеи, те ми казват, господин Манчев, до сега такава презентация не са ми правили. Викам, не са ти правили, защото аз в годините съм се научил. Работя с Lidl, работя с това. Аз съм се научил от по-добрите. От по-добрите. Защото съм се събирал с по-добри от мене. А примерно 2003 година, когато създаде ресторанта, пак ли имаше такова време? По същия начин имах време, разписвах всичко, но пък бях преди това 2 години в Мишлен ресторант. И съм се учил от по-добри от мене и съм се събирал винаги с по-добри от мене. И те са ме мотивирали, те са ме карали да върва напред. През мене обаче. Аз съм виждал, но как се прави правилно. И когато ти вземеш норма, стандарт,
който и да е, дали ще е 5-звездна верига, дали ще е най-голямата компания в света в Food Solution, дали ще е еди какво си. Когато ти имаш тази норма и стандарт, ти знаеш къде искаш да стигнеш. Но по правилния начин не е... Да, искам си. Много хората са в проекциите. Проекциите, да. Абсолютно, хората проектират. Аз ги питам, добре, искаш да отвориш нещо. Добре, аз си го представям, аз си го виждам, гледам си го, така. В смисъл, добре, ама ти знаеш ли как се прави? Не. Тогава какво искаш да правиш? Какво искаш да правиш? Къде си тръгнал? Вау, това е много важно да го чуят хората, които ни слушат и ни гледат, защото... Не, защото хората живеят в проекция. Тоест, всъщност, много хора бързо се женят, много хора бързо взимат решения, които те не са осъзнати решения. Те са плод на кората, т.е. на емоцията, а не влизат в парадигмите, не влизат в дълбочината. Те взимат решения от емоция, от проекция. През Инстаграм точно това ти дава. Виждаш една хубава картинка, ама за да виждаш тази хубава картинка, каквато и да бъде тя зад нея седи някой, който е отделил страшно много време да е сниман, да е стане известен, да натрупа нещо, да настане. Тъй трябва да си замислиш за пътя и ти виждаш накрая картинката. Мене това отдолу ме интересува. Картинка не си е картинка. Мене ме интересува пътя, кой как е стигнал до тук и защо той е там. И защо той е успешен. Защото енергията му е била с целта. Благодаря ти за нещата, които казваш и сега, като те слушам, разсъждавам, примерно, пречупвам нещата, които казваш през себе си, разсъждавам с моите си парадигми и вярвам, че много от аудиторията ни, примерно, е повлияна от ефекта на стадото. Давам ти пример. В момента все повече и повече растем и живеем във времена, които ти описа, които са консумираш в Инстаграм истини, които ти гледаш просто истините, искаш ги, обаче въобще не си задаваш въпросите, които ти си задаваш най-вероятно. И това води до едно такова чувство, че той вчера го гледах, че не беше успешен, да речем, каквото и хората да разбират под успешен, днеска вече го виждам успешен. Мога и аз. И това бързане, това състезание буквално, което виждам, искам да ми отговориш как ти го пречупваш и какво ти мислиш за него. Защото виж сега аз какво си мисля, че хората наистина им се случва в главата и затова избират да са посредствени. Какво ти мислиш и чувстваш, когато видиш човек, който не търси стандарта, не търси перфектното, но въпреки посредствеността му, по някакъв начин успява. Какво мислиш и чувстваш за такива хора? Виж, кой сложи норма, че този, който има бизнес е успешен? Не знам. Кой сложи тази норма? Аз не знам. Виж, първо ти трябва да си успешен в личната си възпитание, характер, парадигми и всичко. Там е ключа. Той, примерно, че е продал нещо и че той му се е провървял, не значи, че той е успешен. Той е успешен в едно, в две. Той не знае как се храни на маса, не знае как се държи. Какво е етикет, той не знае много други неща, които пък ти ги знаеш. Ти също си успешен по друг начин. Защото пък ти си възпитаван по друг начин. Да. А пък той има пари. Ама парите не са най-важното нещо на този свят. Въпросът е кой как иска да постигне една цел. И всъщност за мен е, ако виждам, че един човек е успешен, според моето възпитание, много от нещата му куцат, аз му се фокусирам върху успешното. И за мен това ми е важно той как го е постигнал. А всъщност, че другите неща му куцат, това си е той. Въпросът е аз кой съм. Разбираш ли? Абсолютно да разбирам. Въпросът е аз кой съм. Той си е той. Въпросът е аз какво искам да постигна със себе си. Къде искам да съм? Ако искам в 8 часа вечерта да се прибера или в 6 часа от 8 до 5 да съм на работа, добре, от 8 до 5. Това съм аз. Примерно. Защо трябва да му слагаме етикет? Той нищо не прави. То е това. Мога ли да го променя? Той обича това. Обаче, когато се е заявил, че е на работа от 8 до 5, той трябва да е най-добър от 8 до 5. Защото това обича. Да. А като си тръгва в 5 часа, аз трябва да свъря часовника с него. Да, защото аз на времето така ги гледах. Аз като им гледам, че хората, които си тръгват, аз свирям часовниците. Без да имам часовник, аз свирям часовник. Няма нужда да си свирям часовник. Аз знам колко е часа. Защото тези хора, те живеят в тяхната достатъчност. Те така си харесват. Те така обичат. Който иска да е успешен, той е 24 часа, ако иска да има възможност да си постигне собствените възгледи за живота. Това са през собствените си възгледи.
Да, да. Това са моите възгледи за моя живот. Как аз искам да живея? Как аз харесвам живота? А че той не го харесва, защо трябва аз да му слагам етикет, че той не го харесва? Ми да не го харесва. Обаче, когато аз тръгна, например, да си позволя да отида някъде до някакво място, той не може да си го позволи. Обаче вика, той пък ходи, той пък отива. Еми хубаво. И почва, когато един е успешен, този, който седи пред телевизора и почва. Скиго то как се промени, то скиго къв е гати на дувката, е гати това. Не, напротив, той човека просто е извървял много дълъг път. А ти си седиш на мястото, където си и гледаш другия човек. Обаче го гледаш през собствените си възгледи. През телевизора до 5 часа, от 5 часа, където си тръгнал от работа и го гледаш. Ама този човек е мръднал. Той е израснал. Или, примерно, много хора, примерно, когато сме били на времето от едно ниво, тръгваме, всичките, защото сме били съученици и всички, тръгваме от едно ниво. И сега гледаш то колко е дръпнал. Викаш, то как се наду, то не ми обръща внимание. Той не, напротив, той човек просто извървя много дълъг път. Той просто израснал. А ти си седиш на това място. Да. Обаче му слагаш етикет. Защото ти го гледаш, ти го гледаш него, ма пак го гледаш през себе си. От зависта, от мързела, от всичко. Как може на това да му се получи? Ми може, ама той сигурно е рискувал, той сигурно е влагал, сигурно и е губил, сигурно и много е губил. Може. Обаче всеки го гледа с очите, които го виждат през него. През него. Ти трябва да излезнеш от себе си, да се дръпнеш, да се излезнеш и да гледаш човека с неговите успехи. Без да го мериш през собствените си парадигми. Просто да му видиш пътя. Ти просто трябва да излезнеш. Да гледаш от срещната страна. Колкото и човека да са били на този стол до сега, записахме вече няколко епизода, всичките, нито един не се фокусира до такава токсична степен в другия. Всичко това, което ти казваш, за преди да се сравняваш с другия, спри постоянно да го оценяваш, да го етикираш, защото аз знам и съм чувал от теб неведнъж да казваш, че ти не се оплакваш от това, че работиш по 12-16 часа. Напротив, ти така, аз така си почивам. Аз така се чувствам добре. Така е парадигмата, която си създава. Разбира се. Ти е супер. Аз много, по някой път, мама, тя, пак ли нещо, пак ли това. Викаме, мама, разбери, че това мен ме кара да съм щастлив. Мен това ме кара да съм щастлив. Тя, защото съм детето и жали ме и така нататък, много е мила. И всъщност, викам, това съм аз. Това на мене ми харесва. Аз това обичам. Аз не мога да живея в спокойствие. Динамиката ми винаги при мен трябва да върви. Трябва нещо да правя. Аз като съм спокоен, имам нещо съм болен. Нещо ми има. Не бе, сериозно. Дай Боже, съм жив и здрав. Съгласяваме се за това. И хората, които те гледат, и приема знаят, че работиш по 12 часа. И дори казват, нали, аз не искам. Ама ето, аз сега ще прекъсна, аз да дойда при теб. Аз сутринта имах среща в Ихтиман. В 7 часа съм станал. А легнах си в 12:30. Детето съм го завел сутринта на детска градина, даже се разбрах по-рано да го заведа, защото имах среща, после да дойда тук. Нали, притеснявах се за дръсването, затова тръгнахме и по-рано, защото има в момента ремонти по магистралата. И почва, като се почна, защото магистралата почва да се опаква. Те ремонти, какво става, само... Ама викам, хора, те ремонти, обаче ти след това трябва да виждаш края. Значи ти трябва да стъпиш малко да устискаш, за да можеш да видиш нещо хубаво. Да. То се прави хубаво, обаче ние се мрънкаме. Какво мрънкаш? Търсиш алтернатива. Търсиш ляво, дясно, друг път, Самоков, Пещера, откъдето искаш мини. Търси алтернатива. Изчакай да стане хубаво. Спри да мрънкаш. Стига си мрънкал. Направо като че мрънкач и направи до тук ми дошло. Добре. Сега доста почва да се добира скорост. Имаш и моменти, в които усещаш, че имаш прекалено голямо желание за контрол върху нещата и понякога самия контрол контролира теб самия. Преживява ли си нещо подобно, защото има много такива проблеми? Успешните хора, в смисъл и хора, които имат правят бизнеси, които той пак е до характер, обичат да контролират. Да. Нали, контрола е в това, че почват да нямат доверие в останалите. Нали, тук трябва да се обърне една скоба доверие. Обаче, когато един менеджер делегира права на всички останали по веригата и всъщност им гласува доверие, той снема доверието от себе си, т.е. им делегира на тях.
И добрият менеджер, той вече гледа точно този контрол. Ти не можеш всичко сам. Този фрик контрол, той трябва да се пуска. А когато се пусне, когато вече имаш силата в себе си, че това, което ти си наложил като стандарт в другите, то работи. То работи. И тогава ти трябва да делегираш тези права върху другите, за да може да увеличаваш обема. Защото сам човек за никъде не е. Ти трябва да дадеш права и това, което те правят, да го правят по най-добрия начин. И да делегираш. Кога е правилният момент да делегираш, шеф Манчев? Правилният момент, в смисъл, правилният момент е винаги тогава, когато ти си създал една добра структура и когато ти започваш да събираш менеджери около теб, които да работят, те трябва да работят по твой начин. Тоест, вече и другото, което е, не търси по-незнаещи от тебе, търси по-знаещи от тебе в екипа ти. Те те дърпат. Не търси хора, които не разбират. А когато те не разбират, ти имаш само проблеми, само надолу вървиш. Защото Миличък, ела, почваш да ги дърпаш като някакви... така почваш да ги дърпаш. И те слушат. В смисъл, те трябва да имат и те граници, за да може ти да мислиш повече. Ти трябва да имаш хора с граници, които ти дават това ти да мислиш повече. Как да направиш по-добре нещата на другия ден. Как да си по-добър. Как екипата ти да е по-добър. Как да вкараш по-добри стандарти. Как да развиеш някой продукт. Но това се случва с мислещи хора. С екип. Не се случва с послушници. С послушници нищо не се случва. Само за да спазиш статуквото. Нищо повече. И аз постоянно ги бутам, викам, има и такива, които викам, чакам те, аз мога да го направя, искам от тебе ти да го направиш. Не аз да го направя, ти ще го направиш. Айде, и почвам им давам срокове, постоянни срокове. Та седмица това, другата седмица това. И постоянно им дам срокове. Сряда, петък, сряда, оперативка. Това срокове, постоянно. Само в срокове вървиме. За да може те да имат някакъв стимул. То иначе, какво? Ти му даваш задачи, той си бърка в носа и вика... Всичко е наред. Срок. Какво стана? И не го забравяш. Срок. И не го забравяш. Защото каза срок. Когато някой не влезе в този срок, което е да не повярваш, че често срещано, какви методи използваш, за да... Идва твоя менеджерски подхват. Един път го пропускаш, втори път го наказваш, трети път го освобождаваш. Не търпиш компромиси. Ти даваш шансове. Един, втори, трети път и четвърти се разделяш. Да, окей. Той в доверието е по същия начин. Факт. Заговорихме вече за екипи. Какво е по-трудно? Да изградиш навика да работи здраво и безспирно, защото за много хора това е трудно, или да изградиш екип, който работи на твое ниво, дори когато те няма. Кое е по-трудно тези двете? Първо, и двете неща са трудни. Със сигурност. Но няма трудно, има начини. Аз тази дума трудно не я обичам. Аз се оказвам, винаги има начин. Тоест, едно от верието ми в мен е, няма начин да няма начин. Това много пъти го използвам и го вярвам в това, защото това ти кара ти да вървиш напред. Когато ти създаваш екип, този екип, той трябва да те следва. Но т.е. той трябва да вземе доверието от теб. Т.е. ти да му покажеш, че даваш доверие, че даваш енергия. Лидера дава енергията, дава пътя, дава посоката, дава неприкосновение в това, което прави. Безкомпромисен в това, което прави. Изисква повече и повече и другите тръгват по тази посока. Аз гледам, вчера имахме такъв случай в офиса и гледам 6 човека. Ама те са като някакви... Аз седнах отстрани и така съм се застанал и човек гледам, те са като булдозери. Аз седа отстрани и дават газ. Това, тук, там. Поръчки, фърчат. Какво ти кажа? Страшно имах много поръчки вчера с кафе. И те, ти казвам, са като булдозери. Аз седнах отстрани и ги гледам. Викам, добре се справят. Добре върват нещата. Нали, защото виждам, те са запалени, защото и те вярват. Аз съм им запалял идеята, че когато ти правиш нещо, ти го прави по най-добрия начин. Аз затова 2 години с моя екип работихме по този проект. 2 години. Работихме, мислихме кое, как аз докато го изкристализирам, докато намеря формулата и всичко това ми е в главата. Аз постоянно търся по-добре да стане. Ето сега в момента с другата... сега бях в Ихтиман, исках
по-добре да направим нещо. По-добре и по-добре. Постоянно това ми е по-добре. По същия начин, защото аз съм взел това от Мишлена. Защото в Мишлена, в ресторантите, защото съм работил, там човек са правили Магданосчето, ако не е така, задвратник. И седи от някой. Вика ти, това. Той иска перфекционизъм, перфектно да е. Защото от една страна клиента плаща хикс пари, колкото и да са те, отивайки на масата, той получава перфекционизъм в детайла. Правиш ли фирма, това, което го е изработил, да е най-точно. Това е перфекционизъм. Той трябва да го направи по най-добрия начин, за да го продаде. Във всичко е така. И затова има хора успешни, хора неуспешни. Хора, които са вярвали в това, което правят, и хора, които не са. Но пак казвам, не всички стават за бизнесмени. Не може да определяме всичките хора за бизнесмени. Във всички в обществото има място. За всеки има място. Това, че един е по-смелен, по-инициативен, нищо не го прави по-различен от този, който е от 8 до 5. И не можеш да мериш хората по този начин. Кой каза кой е успешен и кой не? Кой го каза, аз не знам. Откъде идва това? Капитализъм от Америка. Чувството за American Dream, може би. Ние сме всички под слънцето. Господ, към всички сме равни. Нали така? Да. И всъщност, само че един като е по-инициативен, ти не можеш да му слагаш етикет. Примерно има интелигенция хора, които знаят хиляди пъти повече неща и начин на поведение и държание и каквото и да е, от този, който има Rolls-Royce. Да. И кой е по-успешен да ги сложим на масата? За един е успешен, за другия е успешен. Всеки си успешен по-своему. Ще ми се тая мантра, която кажеш да се закове в главите ни, главите на слушателите, на мен самия, защото, честно да ти кажа, ако трябва да бъда напълно честен, когато ме попита кой е по-успешен, той е с Rolls-Royce или другия, в моята парадигма, той с Rolls-Royce е по-успешен. Напротив, защо? Абсолютно, Защо? Съгласен съм. Аз от този от Rolls-Royce ще вземеш нещо, от кой повече можеш да вземеш? Повярвай ми, от тези, които са интелектуалци, професори, каквото и да е, те са изключителни хора. Ти имаш да комуникираш с тях за всичко. Но пък от друга страна, те са се отдали на този път. Те са се отдали на това да четат, на това да дават от себе си. Така са си го избрали. Да. Този също от Rolls-Royce, той също е рискувал, също е имал лишения, всичко е направил от себе си. Той, че не знае Шекспир или че не знае къде е последния роман на Еди кой си или не е прочел 5 книги в живота си, също не го прави неуспешен. Само, че кой слага мантра, кой е успешен и кой не. Да, невероятно това, което казваш. И аз, примерно, виждам, че екип, ти водиш с примера, ти го каза. Ти толкова много си запалил твоите хора, че ти седиш вече на едно място и гледаш те направо. Да, това беше вчера, няма значение, но го гледаш си ги запалил, нали? Да. И не се движиш тия, те се движат. Да. И кога разбра, искам даже да ми разкажеш нещо, което е в кариерата ти се е случило и кога е този момент, кога разбра, че да водиш другите, първо трябва да научиш да водиш себе си. Това е много важно хората да го разберат, защото хората искат да ръкомахат с пръст и да бъдат шефове, обаче не правят дори нормите, които дават на своите служители да правят. Кога за теб стана ясно това, че първо трябва да научиш да водиш себе си? Това е вече от моите родители, защото баща ми беше изключително... Той е човек, който имаше малък бизнес, той беше човек, който беше супер взискателен към това, което прави. Той нещо, което го хване, каквото и да е малко, голямо, средно, каквото и да прави, той го правеше перфекционистки. Той отделяше страшно внимание на детайла. И от него съм винаги, ако вършиш улицата, там това фръпчето, въгълчето, тази точка, той е виждал, който му го набива. Той вика, това трябва да не е направено като хората. Wow. Трябва да се махне. В смисъл, и затова човек трябва да работи първо върху себе си. Аз съм работил, нали, виждайки примера от тях, от моята майка тя е много дипломатична, много възпитана, в смисъл много обрана, гледане на ради някой смисъл. Баща ми, примерно, пък той беше също много мъдър човек. И всъщност от един взимаш от едно, от другия взимаш друго.
И когато те работят в симбиоза, те са сплотени, ти взимаш вече цялостната картина на едно семейство и ти вярваш в тази философия. И т.е. тази парадигма става твоя. Ти почваш да я вярваш. И по същия начин и в екипите. Когато ти научиш себе си, знаеш кой си, знаеш как се ръководи, нали, не може да станеш ръководител на 22 години и 25. Или може, но ти трябва да минеш много сериозни училища, много сериозен и много бързаме с етапите. Много искаме да прескочим те етапи. Много така да сме избързани. Аз, примерно, ето в телевизия съм с 18 години, аз започнах в TV7 с бутане на колички. Т.е. с колене съвет с Иван Манчев за без пари. Една стотинка съм взимал 0 лева. 0. Само да беше, ходих, за да ми изписват правилно името и най-вече го правих заради бизнеса, заради кактус, да се научи, че това е моят ресторант. И че съм човек, който има някаква експертиза. Нито една стотинка не си взимал. 0 лева, бе, човек. 0 лева. 3 години. За без пари. Защото съм искал да се науча аз. И исках моят ресторант да се вижда. 0 лева. Всяка сряда ставах, ходех по 15 минути, носех храна, разказвах на Сава Цеков за кулинарните тенденции в кулинарията, за храни, за парадигми, за философия на храна, за вкус, за всичко това, което ние сме обградени и всичко това за 0 лева. Напротив, милиони съм спечелил, защото това ми даде пътя. Не винаги човек трябва да мисли за парите. Въпрос е кой от какво ще вземе, за да се развие той. Много млади днес, даже вчера има такъв случай. Много млади днес няма да направят това, което си направил. Никакъв шанс те да правят нещо за без пари или... Ето на доверената ми дъщеря на Елина, в момента тя е в телевизията също, на моите деца също им го и говоря. В момента вие сте на старта на живота. Вие влизате в момента в живота. Да. В момента се учете. В момента давайте повече от себе си. Сега не трябва да мислиш за взимане на пари. Сега трябва да взимаш работа, енергия, отношение, да грабиш, да взимаш от всичко това, което те заобикаля, ти да се пълниш. И това в дългосрочен план е безценно, нали така? След което то се обръща. Добре. Последният въпрос от тази порция и отиваме към последната част. Искам да те питам за нещо, което вчера, докато се подготвях интензивно за въпросите, ми изникна в главата и в България разглеждаме специализацията в чужбина като вау. Нали? То може би е вау, но винаги хората, когато разберат, че хората са били в чужбина, винаги казваме, чужденец, значи е успешен, значи има такава парадигма. Но понякога хората, поне аз смятам така, не осъзнаваме, че не всичко може да бъде пренесено в българските ширини, не всичко трябва да бъде копирано и трябва да се съобразяваме и да имаме уважение към, не знам каква дума да използвам, може би българското, към дори народопсихологията ми. Затова исках да ти задам този въпрос и ми интересува какво ще ми кажеш. Какво от наученото в Швейцария, защото си специализирал там, какво от наученото в Швейцария би искал да пренесеш тук в България, но срещна най-голяма съпротива заради културата и народопсихологията на българина и не успя? Виж, пак тази специализация чужбина, България, в смисъл, виж, в България има страшно хубави също добри фирми, успешни хора. България е уникална, повярвай ми, уникална. Вярвам го. Пак ти казвам, само се мрънка. Това ни е виновно, това ни е виновно. ние не се заглеждаме в себе си, кой сме ние. Да. Аз лично обичам страшно много страната си. Аз имах възможността да остана 98-99 година, работех в Швейцария. Моята сестра живее 27 години вече. Тя е художник, изкуство. Тя е супер успешна в това, което прави. Много фокусирана. Стана супер. Хората харесват страшно много, което се гордея с нея. Но това, което тогава имах възможността да го видя, след което го видях, че хората там са на забързан ход. Те не се влачат. Те не са на забавен кадър, те са на забързан ход. Тоест, всичко това, което видях, че те видях, че имаха цели, че искаха да постигнат нещо в собствения си живот. Каквото и да бъде то. И те, стандартите, които се спазват там, затова държавата си е много добре на място, всъщност тя контролира всички тези процеси в обществото. Тук всичко, в интерес на истината, влизаме в Европейски съюз, в момента влизаме в еврото, ние сме в членовете на най-богатото семейство и мрънкаме.
Сега какво ще стане с еврото? Какво да стане? Няма да падне България, нито ще се обърне. Какво ще стане, като ние влезнем в еврото? Голяма драма. Глупости. Ние сме в най-богатото семейство на света, в топ 30-ката, топ 27-те страни, плюс още трите големи Япония, Австралия и Америка, и ние мрънкаме. Ето, това ми го кажи. Мрънкаме. Какво ще стане? Вместо да се стегнем, вместо да търсиме личното си развитие на собственото си ниво, всеки от нас и на всеки друг му е виновен. Ние търсиме много права, малко задължения. Ама моля ти се, в смисъл всеки от нас, абсолютно класика. А никой не се замисля колко процента от себе си харчи за работа. Обаче мрънкаме. Колко си плащаме данъците, всички ли ги плащаме, как ги криеме, какво правиме, обаче държавата не е виновна. Той е дал 5 лева за цялата година за данъци, обаче държавата му виновна, защото пътя му е такъв. Това ще оттекне в главите на някой. Разбира се, смисъл, от една страна никой не харчи, не плаща достатъчно, някои плащат, но повечето не. Така е. Повечето гледат как да их склинчат, защото си мислят, че други ще ги открадне. Той си го мисли в проекцията. Дали ги е откраднал, дали не, обаче чул, че някой ги е откраднал. Ама как ги е откраднал? Дай да видим сега. И най-вероятно, ако той можеше и той ще се открадне. Ама разбира се, това, което защото хората живеят с интереса на външния свят. А никога не се замислят върху вътрешния. Това го казвам. Че хората живеят с околния свят, а не със собствения. Не със собствения. Защото ако ги погледнем всичките, кой колко процента е похарчил от времето си и е дал от себе си, за да стане нещо по-добро в тази държава? Колко? Дали си е на 100%, дали на 80%, дали в работа си бил перфектен, дали не си гледал да ги клинчиш, дали не гледал да си взимаш болнични, за да можеш да си направиш почивките, да си ги свържеш едната с другата, за да ти е по-лесно. Нали да не си дал друго, за да изклинчиш, да отграбиш от държавата, за да ти е по-лесно и по-готино. Ние искаме само да взимаме, а всъщност какво даваме? Шеф Манчев, мисля, че разбиваш парадигмите тази сутрин наистина доста сериозно в главите на хората. И затова искам да ударим следващия въпрос, следващата така. Така се, Ама ти направо така енергия внасяш, че искам като лозунг да те поставя в разпита, защото хората наистина само оправдания след оправдания. Дори аз не изключвам себе си от това число. Понякога, може би, аз дори имам оправдание. И когато те слушам, когато от там, където си, както и да те определят хората, от там, където си, говориш тези неща. Ама аз не правя изключение от всички останали човек. Аз също имам проблеми, също имам постоянно персонал, хора. Постоянно аз не съм безпроблемен. Но отказваш да мрънкаш. Ама не мрънкам, аз се боря със себе си. Аз искам да постигна това, което аз искам да постигна. И не мрънкам. И ще го постигна, защото вярвам в това, което правя. И виж следващото, примерно те сега те слушат. Аз си просто си го представям си хората. Слушат и казват, да, добре, обаче, семейството му, имало е здраво семейство, аз нямах здраво семейство. Или той имал връзките, как е отишъл в Какви връзки има? Имам обувките, връзките. Какви връзки има? Обувките ги имам. Сега ще ти задавам следващия въпрос, искам да го разбиеш това нещо. Когато човек няма ресурсите, връзките или подкрепата, но има желание и все пак има оправданието за тези неща, че ги няма, откъде да започне според теб? Говори му директно. Откъде започна? От вярата си. От това, което тръгва да прави. Аз започнах с 6000 лева, човек. С 6000 лева едно малко ресторанче с 9 маси и една малка кухня. С това съм започнал извръзки на обувките. Не с връзки отвънка. Никой не ме познаваше, макар че бях излезъл от хотела, който беше, нали, там е бранда Кемпински, която е 5 звезден и така нататък. И излезнах оттам, работих в Швейцария. Никой не ме знаеше на картата. Но съм имал вяра, защото съм видял правилните неща. Бил съм в Швейцария, благодаря на сестра ми. Тя ме покани, отидох. Мияча взимаше 2 пъти повече от мене. Аз бях готвач, Мияча беше с 3500 франка, аз взимах 2000. И работя като вол по 12-14 часа на ден. Мияча взимаше повече от мене. Може да си представиш? И съм имал вяра, че ще се успея. И че видял съм модела, правилния модел. Как се прави. Това е много важно. Да видиш правилния модел. И когато знаеш кой е правилният модел, ти знаеш къде тръгваш.
И всъщност, когато човек има вяра, това, което тръгва, каквото и да бъде то, да го почне с енергия, с желание, стъпка по стъпка. Аз от сега това, което имам, не съм го имал преди 25 години. Аз и сега имам много проблеми в работата си, защото ние създаваме нов бранд, много, в смисъл, то развиваме, натискаме, за да може, правиме добър продукт, който е наистина уникален. И това трябва да не му откаже. Така че, стъпка по стъпка. Спрете с оправданията за Стега сам рънкани оправдания, че то му е виновен, он му е виновен. Когато ти почнеш да говориш, то ти е виновен, ти си виновен. Това е истината. Ти си виновен, а не той отсреща. Това е истината. Това е истината. Така. Ако трябваше да формулираш 3 навика, които всеки млад човек трябва да изгради, за да има успеха, който той си представя в живота, кои шеф Манчев би му казал да бъдат те? Първо, веднага се смисъл, Да. първо, вяра, Вяра. постоянство и къде иска да стигне. Цел. Визия. Цел или визия? Визия, цел. Когато имаш визията, трябва да имаш и вярата. Когато искаш да ги постигнеш тези две неща, какво трябва да имаш? Постоянство. Постоянно. Това е всеки ден камъче по камъче. И когато отделиш, колкото и време да отделиш, 2 часа, 5 часа на ден, няма шанс ти да не успееш. Няма шанс ти да не успееш. Няма шанс. Когато ти тръгваш каквото и да правиш, когато виждаш отсреща, че го харесват, това означава, че си в правилната посока. Давай още. Натискай. Значи, вяра, постоянство и визия. Много пъти спомена вярата. Тоест, вярата е мега важна. Енергията. И тази вяра, тя те кара да ти да преодоляваш препятствията постоянно. Защото ти имаш визията и целта. Да. И посоката. Постоянство. Много хора се спъват там. Много хора спират. Много хора, всичко им се струва трудно. Много хора. Виж, ето дам ти пример. Много хора искат да, примерно, да отворят ресторанти. Да. Знаеш ли защо искат да отворят ресторанти? Защото им се струва лесно. Факт. Защото виждат, че един ресторант отиват в 12 часа или в 1 на обяд или в 7 вечерта и той е пълен. Та колко пари е направил това? Бах ти, колко пари, не мога ги изхарчи, бе. Обаче, той не вижда от 8 сутринта до 12 през нощта. Този път. И всъщност, той вижда кората. И когато влезне в този бизнес, вижда колко е труден, колко се изисква професионализъм, колко различни неща от живота ти трябва да знаеш. Трябва да си математик, счетоводител, финансист, после трябва да си психолог, да въвежда стандарти, да имаш амбиции, да имаш правилните търговски умения, за да можеш да продаваш и всичко останало. След това си намеря правилната локация и всичко. И всичко това изисква професионализъм. Обаче виждат, че им е лесно. И затова почват после да се спъват. Да. Нали? Аз им казвам, добре, правете го. Обаче, аз едно път съм казал, от 100 субекта, 60 затварят на първата година, т.е. 60 затварят на първата година, 30 на петата и само 10% остават след петата година. Това е статистиката. Да, точно поради тази причина. Защото хората, когато влезнат в нещо да правят, каквото и да е, що не си отворят, примерно, да си отварят фабрика за паста за зъби. Защото ми се струва трудно. Обаче виждат кората. Да. Тя е много готина. Красива. Така е. И защото спомена дисциплината и постоянството и тези неща и вярата. Обикновено симптомите на липсата на дисциплина в хората, които са били около мен и ги хващам, че имат липса на това постоянство е отлагането. Утре, другата седмица. А когато аз говорех с теб за подкаста, който е нов, който е те първа започваш, ти беше так, правим го сега. Пътувал си сутринта от Ихтиман до тук. Тоест,
Ти не отлагаш за след 5 години, за след 5 месеца. Не, ти го правиш сега. И въпросът ми към теб е точно за да чуят те, които постоянно отлагат за утре. Какво би посъветвал човек? Представи си го сега, той стои пред тебе. Талантлив. Талант и бол, нали? Какво би посъветвал човек, който е талантлив, но постоянно отлага как да излезе от това утре ще почна. Какво би го посъветвал? Ами това, ако е утре, то никога няма да е утре. Тоест, когато един човек нещо хареса, измисли, каквото и да е, той трябва да го направи сега. Дори кафето на жената и сутрин го сложи сега. Пак казвам, създай удоволствие. Не мрънкай, не очаквай. Да. Дай от тебе. Дай в всичко това, което правиш от тебе. Прави го сега. Прави го сега. А защо хората според теб не го правят в крайна сметка сега? Аз спомена в офиса ми казват много пъти, защото екипа ми е много силен. Те викат, шеф е пак за вчера. Викам, искам, като кажа, че го искам, значи той е за вчера. Няма утре, няма други да няма. За вчера. Те и за така съм ги научил да работят в тази посока. Мисъл сега. Няма отлагане за утре. Няма утре, няма други ден, няма други. Нали? Хората издържат ли около теб на това темпо? Някой издържат, някой не. Въпрос на гледна точка. Тоест, благодарение на примера, който даваш. Разбира се, смисъл. Съвсем естествено филтрираш хората. Да, постоянно съм взискателен. Нали? Дай Боже, само да няма смисъл от това, което ние правим, да няма външни фактори. Ние държиме платната, външните фактори са вече войни, COVID и всичко. При нас COVID-а ни смаза. Аз не мога да излеза. Аз първа сега започвам да си виждам излизането от COVID-а. Много трудно, много ни събори. Едва се оправихме. Нали, с името в енергията и вярата в това, което правим. Загубихме много. Хората загубихме много. Повярвай ми, много. Но пък вървиме напред с вяра. Окей. Тоест, ако мога да го формулирам така, за да спреш да отлагаш, трябва наистина да вярваш в това, което искаш да направиш и това ще ти е достатъчно голяма енергия, катализатор да станеш и да го направиш за Бога. Да. Нали така? Добре. И все пак, преди около 10 години бях записал една бизнес академия за младежи и беше много вълнуващо, защото там преминаваш през всички цикли, в които евентуално един предприемач трябва да разбира и да мине. И забелязах някои хора, може би заради егото, не знам, но се вглъбяваха толкова много в проект, който въобще не беше полезен за пазара, че изгубваха супер много време, макар и да бяха постоянни в този проект. И въпросът ми към теб е именно с такава конотация. Как един млад предприемач може да различи кога трябва да продължи с постоянство, въпреки трудностите, и кога просто трябва да смени посоката? Ами за това, значи този предприемач, който и да е, независимо от това, че нещо, което не му е станало успешно, той пак е взел от него много опит. Той не е сбъркал. Добре. Просто, че не е могъл да го продаде или че просто не е могъл да го наложи, не значи, че е сбъркал. Но хубавото, че го е пробвал. Хубавото, че е вложил енергия. И съм сигурен, че следващия му проект ще е 10 пъти по-успешен от този, който му се е провалил. Защото той е вложил енергия, вложил е идея, вложил е амбиция, вложил е неспане, вложил е всичко, но не му е тръгнало. Окей? Следващия ще е по-успешен. Защото той не си е загубил времето. Той просто не му е провървяла идеята. Но не значи, че е загубил. Той е спечелил. Да. Спечелил е, защото следващия път, когато го прави, ще е по-добър. Сделката ще му е по-добра, идеята ще му е по-добра, всичко ще му е по-добро. Тоест, според теб, хората, които бутат в проекти, които нямат бъдеще, са хора, които просто не виждат позитивите, които дори са взели от този проект. Единственото нещо, което трябва да направят, е да бъдат обективни, да оставят това настрани и да продължат с натрупаните знания дори от този неуспешен проект. Нали така? Окей, добре. Преминаваме към въпрос, който ми беше интересен да чуя какво казваш, защото няма как хората да не те разочароват в някаква степен. Мен лично са ме разочаровали хора. Но разбрах, че разочарованието, което те ми носят, ме кара да научавам много неща за мен. И въпросът ми към теб е какво научи за себе си от хората, които те разочароваха? Виж, разочарованието винаги е продиктувано от твоята енергия, която си дал към хората. От това, което ти си инвестирал в тези хора. Защото ти си инвестирал отношение, уважение, всичко това, което си дал към тези хора, ти си
разочарован тогава, когато те са те предали. Да. И всъщност проблема е в тебе. Когато ти виждаш едни хора, ти трябва наистина да умееш да ги преценяваш. Преценката обаче идва от годините. Колкото по-вървиш в годините, толкова започваш да виждаш повечето хора. Нали, в по-малите години хората, виждайки с твоите очи, те виждаш емоция, виждаш чистота, виждаш себераздаване, ама всъщност хората не са винаги такива. Нали? Затова в годините аз също съм се разочаровал много пъти от хора, но то е било винаги върху мен, защото аз лично съм си дал от себе си енергия, време и отношение и след което виждам, че не става. Виждам, че този човек не е моят човек. Продължаваш напред. Но си взел и опита си. Следващия път преценяваш на кой да си водиш повече енергията, на кой да дадеш повече от себе си. Ти просто слагаш преценка. Защото предният човек те е научил. Как винаги обръщаш нещата към тебе и това е наистина невероятно. Да. Хората заклеймяват някой, който ги разочарова и казват, той е смотан, той е си какъв, а той всъщност много малко са хората, които ще се обърнат към себе и ще кажат, чакай малко, добре, той е смотан и той е смотан. Той е такъв какъвто е. Аз какво, защо се случи това на мен? Обърни се върху себе си, ти не си го преценил, ти не си го видял, не си го обследвал правилно. Гледай при тебе. Проблема не е при него, при тебе. Той си е такъв какъвто е. Той никога не е бил различен. Просто ти си го проектирал по друг начин. Да. И ето това съм сигурен, че го говориш от дълбок опит. Дълбок опит. И днес вече, 2025 година, толкова неща, толкова хора са преминали, толкова най-вероятно хора ти пишат, аз съм и си кой, каквото и да е там. Нали? И ми е интересно, той е вече усет, който ти си изградил. Как би го споделил с нас, като те задам въпроса? Какво е първото нещо, което гледаш в човек, когато го срещнеш? Очите, поведението или отношението към детайла? Или може би нещо друго? Първото нещо, което виждам е всеки човек как се отнася към себе си. С какво уважение. И когато виждам, че той се отнася към себе си с уважение, той има и много качества и достоинства в себе си. Когато виждам, че един човек почва да плюе против другите и против всеки виновни, това не е моят човек. Просто, да, обръщам му внимание, обръщам му нужното възпитание от моя страна, но всичко приключва. Така че, пак казвам, всичко е в нас. Не света е в нас, не отсреща. Добре, тоест, как се държиш със себе си? Уважително. Уважително ли се държи със себе си? Уважително. Държа се уважително, държа се, че имам граници в себе си, постоянно се филтрирам, постоянно си налагам мои граници в себе си, за да мога да се чувствам добре аз. Така че аз си работя в себе си. Просто се опитвам да си представя. Примерно, ето сега ние срещаме, да речем, за първи път и ти гледаш дори най-вероятно и как съм се погрижил за себе си външно. Най-вероятно гледаш какво отношение имам към цялата атмосфера и контекст, който сме създали, нали така? И какво виждам ли? Да. Ако ме питаш какво виждам към теб? Не питам какво виждаш към мен, въпреки че би ми било много интересно да разбера, но просто искам хората да разберат, че много често сме гледали горчиви опити от дори HR-и, които трябва да разбират от това нещо, да гледат CV-то на някой или страхотната му визитка, която в днешно време толкова може да бъде манипулирана и да вкарват в екипа си хора, които всъщност не се грижат за себе си по правилен начин, не се грижат за устата си по правилен начин, имам предвид, че говорят клюки и така нататък. Докато ти казваш не ме интересува толкова много специализации, да, те са важни, но ме интересува човекът. Нито Кембридж ще го направи по-добър, нито Оксфорд, нито Нов български, нито който и да е. Въпросът е ти какво си взел от тези организации и кой си ти. Да, разбирам. Значи ти като си завършил Кембридж, мен не ме респектираш. Ти ходи като неуважителен към другите, а това, че си завършил нещо, нищо не те прави по-различен. Той те прави като интелект си вкарал в себе си, но като всичките други неща са ти калпави, и какво толкова ме респектираш? И те всичките смятат, че работи оттам, това е света. Виж, хората са толкова вече изобщо в този свободен свят, който живеем, който е много хубав,
от една страна, от друга страна е много свободия, трябва да е малко обрана, нали, защото трябва пак да работим на стандартите, да се върнем, но човек трябва да е фокусиран върху себе си, 100 пъти го казвам. Да. Да, и трябва да може да покаже себе си. Ти като дойдеш на едно интервю, ти показваш себе си. Ти показваш кой си. Ти разказваш твоята история, твоите мечти, твоята визия за работа, твоите характеристики лични. Разбира се, през HR той ще те поразпита. Нали, ако един HR гледа детайла, нали, да виждаш един човек, който идва един на огледен, ти трябва да му влизаш, защо той идва така първо. Ти не можеш да го гледаш, веднага да му сложиш етикет. Той е такъв или такъв. Той Стив Джоб беше с една блузка и дънки на презентациите си. Да, пък направи революция. Да. Добре. И в гаража също. От гаража. Да. Така че и екипи и всичко останало. Но това трябва ли да го мериш по този начин? Нали? Затова ти трябва да си създадеш някакво впечатление. Тоест ти трябва да поразбереш малко повече за този човек. И затова никога не се дава мнение за друг човек без да го познаваш. Никога. Никога не можеш да говориш за друг човек без да го познаваш. Той такъв, ония такъв. То такава, то ми каза това, път тя такава, път то ми каза ония, тя па она такава. И аз питам, ти познаваш ли го? Еми не. Как имаш мнение по този човек? Как ти имаш мнение за този човек, като ти не го познаваш? Да. Знаеш колко пъти се изпускат хората? И всъщност говорят неща, които не са им работа. Защото живеят в външния свят, а не в собствения. Защото се интересуват повече за другите, а не за себе си. Без да съм го видял, смятам, че така като те слушам, в твоите екипи просто... Аз ги обирам тези неща. Обираш ги тези неща, да, определено. И ето добре, сега вече си харесал някой на интервю. Някой ти е влязъл в полезрението, грижи се добре за себе си. Обаче има някои неща, които... Прави го завършен човек. Не го прави завършен човек. Ето го вижда въпроса колко е интересно, ще ти го задам точно за тази тема. Дали е завършен вече човека? Със сигурност не е, според мен. Какъв е най-ценният урок, който не можеш да предадеш, а човек трябва сам да го преживее, за да го разбере от опит? Кое е това нещо, което той сам трябва да преживее? Колкото и да му говори стандарти, каквото и да е, той трябва сам да го аз затова ти казах, че дори в бизнес или в който и да е, ти трябва да го... Преди малко ти го казах. Ти трябва да го изпиташ. Не можеш да гледаш по картинките, пак казвам. И живей го. Отиди, провери, влез вътре. Това е въпрос, това е отговора. Ти трябва да го изживееш. Аз затова ти казах, не можеш да говориш за друг човек без да го познаваш. Разбирам. Не можеш да говориш нищо за него, защото ти нямаш първо впечатление. Дори да имаш доверие в човек, който има някакъв капацитет да го довери, но той може да го е виждал в неговото настроение в този момент. И той пак да ти го сподели. И това ти трябва да си го създадеш. Нали, независимо от това, че твои близки приятели това имат капацитет. Но представи си, тези в този момент са били в друго настроение. И са видяли нещо, което са били в техното настроение. И не можеш да говориш така. Окей, добре. Ако отиваме към последната порция въпроси, те са малко не бих казал абстрактни, защото лично за мен са много обвързани с начина, по който мислиш, но знам, че хората ще бъдат заинтересовани да чуят какво имаш да им кажеш. Ако имаше възможност да вечеряш с един човек, жив или мъртъв, забележи, кой би бил, какво би го попитал и какво би му сготвил и защо? Ето, винаги ще се сета за татко. Бих се върнал за татко, задължително. Не го очаква да ми го кажеш това. Да. Да, исках да си поговорим, да сме заедно. Това е човека, който ти намираш за... Да. Вау. Бих казал, че ме докосна много в душата, като го каза това нещо. Знаеш, представях си какво ще ми кажеш. И 90% от хората биха ми казали, те да знам, там някакви известни личности, на които се впечатляват. А ти избра да почетеш баща си. Известни, неизвестни. Това са успешни хора. Каквито и да бъдат те са успешни. Да. Значи през цялото време работим в тази посока. Пак ти казвам, успешен Фенов, 99 неуспешен. Да. Затова
това клеймо за успешните хора вече го разясних. Ти го разясни доста... Доста добре, да. Да. А добре, какво би днес говорил с баща ти? Много неща бихме си споделили, защото той си отиде много млад в интерес на истината и много жалко. Мама страда още и няма как. 13 години вече, но такъв е живот. То е пространство. А той е освободил едно пространство за нас. После обратното ще дойде пък от нас към нашите деца и така. Добре. Вау, отговорът тук ме накара доста да замисля за моите ценности. Дали не гледам много на външния свят и успявам ли да видя красотата на вътрешния свят и това, което ме е създал такъв, какъвто съм дори в биологичен смисъл на думата, семейството ми. Какво значи за теб мир? И къде го намираш в свят, който постоянно шуми около теб? Къде го намираш този мир? И какво значи за теб въобще мир? Защото хората имат, че търсят мир постоянно, не знам дори какво е. По принцип, когато има енергия между хората, каквато и да бъде тя, той мир е нещо много образно казано. Нали? Дай Боже да няма войни, защото това вече, когато всеки е минал собствените граници, тогава влизат войните, защото вече диалога и риториката не може да се справи. И тогава идват вече войните. Но всъщност мира е нещо, което всеки има мир, душевен мир, външен мир, какъвто и да е мир, той трябва да го има. В смисъл да си намери собствения комфорт, личен, израстващ в собствения си мир. Това за мен е мир, вътре пак в теб. Там да си намериш твоята достатъчност. И когато тя е достатъчност, ти живееш вече в този мир. Личен. Окей. Тоест, независимо от време, пространството, ако ти направиш нещата, които казваш, ти можеш да изчерпиш мир от самия себе си и да го намериш. Да. Независимо от къде е. Окей. И ето го последния финален въпрос. И то е, ако камерата дори може да види 44-ти въпрос, който си бях подготвил, фактически той е абсолютно празно, защото исках на база разговора да преценя кое ще ми е най-интересно да ми отговори, за да завършим. И обикновено винаги ми е интересен този въпрос да задавам на хора, които сядат срещу мен, защото аз съм бил в тази ситуация, в която трябва да си задам този въпрос. И той е следния. Ако ти можеш да се върнеш сега, при 19 годишната си версия, кои са нещата, които ще кажеш на 19 годишната си версия да не прави? Бих му казал да бъде още по-фокусиран. Още по-фокусиран. Още да вярва в това, което прави. В смисъл, аз винаги съм в тази посока, но какво бих му казал? В смисъл да повече да се, в смисъл от опита си, който имам в момента и с това повече да бъде, да преценява повече хората, да даде повече време, не по някой път да се подава на емоцията, повече да мисли, повече да даде време, да не прибързва, да го помисли малко повече. Нали? Това бих му казал. Всички тези неща, които говорихме до сега в епизода, ако можеш да се върнеш, би му ги споделил, би му пуснал този епизод и би буквално го насърчил. Просто мисли, да бъде фокусиран. Не бързай, емоцията по някой път е хубаво нещо, по някой път емоционални решения се взимат, но не винаги те са успешни. Да. Много ти благодаря за този епизод. За мен наистина беше привилегия да чуя всичките неща, които се въртят около главата. И ти толкова ясно очерта нещата, които са важни за теб и които си разбрал и кои са твоите парадигми, че смятам, че всеки един човек, който ни е слушал, гледал, много ясно може да разбере, че мрънкането е враг номер 1, че глупостта да си мислиме, че трябва да се сравняваме е абсолютен враг и че трябва да имаме ясни стандарти, които да гониме, независимо каква визия имаме за живота. И успешен човек не е задължително този, който е бизнесмен, казва шеф Манчев. Така че, много ти благодаря. Много ти благодаря, че беше тук. Абонирайте се за канала, натиснете камбанката, направете всичко, което е нужно, за да може все повече да трупаме абонати и да мога аз да заставам на маса с такива страхотни хора и те да ми отварят съзнанието и вярвам и вашето. До скоро!